Здравейте, казвам се Борислав Бориславов и днес ще ви покажа Боянският водопад, който е най-високият на Витоша. Ще се опитам да ви покажа всичките пътеки, водещи до него, и затова този път видеото ще е по-дълго. Нашата разходка започва от Боянската църква, или по-точно малко над нея, като първата пътека върви на серпентини в посока Боянското езеро, минава покрай наблюдателна площадка и може да стигнете както до долната, така и до горната част на водопада. А има и стръмна пътека, свързваща долната с горната част. Ако искате да отидете до самото езеро, трябва да се отбиете от главната пътека, като след това пътеките пак се съединяват. Най-интересната пътека от всичките е пътеката, която минава покрай Боянската река, защото самата река е доста буйна и пада на каскади и е доста красиво, но за съжаление тази пътека е и най-стръмна. Най-стръмните участъци имат къде да се избегнат, като особеностите са, че след 1 км има едно поточе, което трябва да се премине и след това пътеката се разделя на две, а точно преди най-големите каскади пак се събира. Следващата пътека, която ще разгледаме, започва от хижа Момина скала. Пътеката е доста къса, само 1,5 км и е средно стръмна, а най-долу се разделя за малко, като по червената маркировка може да се стигне до горната част на водопада, има и отбивка за конкопитото, а зелената маркировка е за към Боянското езеро. И разбира се, може и да слезнете и до долната част на водопада. За да се стигне до копитото, първо се преминава реката по дървен мост, след това има изкачване до полянка, която има панорамна гледка към София, и след това се върви по широка, почти равна пътека през гората, като разстоянието пак е около 1,5 км. Ето го и Боянският водопад. Той е висок 25 метра и се захранва от Боянската река, която минава през София и се влива в Перловската река, а дължината е 46 км. Самия водопад се вижда и от София, като с невъоръжено око се вижда най-добре от района на Боянската резиденция. Ако търсите тихо място без много хора, тук няма да го намерите. Постоянно има хора, дори и през седмицата, независимо дали вали или не. Като водопадът се използва и за катерене, както лятото, така и зимата, когато замръзне. Маршрутите на катерене може да ги видите на табелка в подножието на водопада. В долната част на водопада има малка площадка, от която може да го наблюдавате, но ако се качвате отгоре, имайте предвид, че не е равно и няма парапети. За да стигнете до Боянския водопад, първо трябва да намерите Боянската църква. Търсиме я нея, защото се намира най-лесно. Табелите за нея започват още от околовръстното. А сега ще ви покажа как се стига с автомобил до там. Идвайки от към булевард България, на панорамния път завивате наляво. Улицата се казва Севастократор Калоян. На следващото кръстовище държите наляво и гледате табелката за към църквата. Наъгъла се пада Боянското ханче, а наоколо спират автобуси 64 и 107. Щом завиете, горе-долу няма значение по коя улица ще тръгнете, крайната ни цел е най-горната улица на квартала, като в случая ние ще завиеме все пак към Боянската църква. Ето така изглежда Боянската църква отвън. Има къде да паркирате, ако искате да я разгледате, но ако оставите колата тук, трябва да знаете, че улицата, която води към началото на пътеките, е много стръмна. Целта ни е краят на тази улица, която се казва Боянско езеро. Ако няма место за паркиране на най-горната улица, може да спрете пред Боянската църква, а в двора й може да видите секвоя.
официалният вход за към пътеките от към по-далечния ъгъл на улицата, но може да минете и тук покрай детската площадка. На ъгъла на улицата ще видите доста табелки за маршрути, а ние трябва да се скачиме първоначално по ето тези стълби нагоре. А веднага след стълбите и табелката за природен парк Витоша. Тук в началото много хора се бъркат на къде да тръгнат, защото пътеките са три, а ние ще минем по всичките. Първата пътека води към Боянското езеро и хижа Камен дел. Ако тръгнете по нея, трябва да внимавате, защото не на всяка отбивка има табелка. Нея ще я разгледаме на слизане и затова за сега я подминаваме. Тук изглежда сякаш пътеките се разделят, но всъщност водят на едно и също място. За да не губиме време, ще увеличиме малко скоростта на видеото, защото трябва да стигнем 100 метра по-нагоре до дървената табела, която разделя пътеките. Самата табела казва, че Планинската спасителна служба препоръчва да се тръгне по зелената маркировка към Боянското езеро, защото е по-полегата и няма толкова препятствия. Но аз ще ви покажа всичките пътеки, за да може сами да прецените. И двете пътеки са много добре маркирани. По зелената маркировка, освен добра маркировка, има и един куп табелки, които ви казват коя пътека на къде ходи. Ако тръгнете покрай реката по червената маркировка, има маркировка буквално през няколко дървета. Ето там горе се събират двете успоредни пътеки. Ето така изглежда надолу. А ние първо ще тръгнем по червената маркировка, по най-стръмната пътека, защото тя е и най-интересна. Но за да съм най-изчерпателен в обясненията си, ще тръгнем най-отдолу, покрай детската площадка. Почти веднага пътеките се разделят, няма значение по коя от двете ще тръгнете. Дясната минава покрай военно поделение, което не е изоставено, даже има и караул. А ако минете от тук, ще излезнете от горната страна на табелата. От тук завиваме надясно и ще излезнем от горната страна на поделението. Обикаляйки из района, ни прави впечатление, че там където има жълто колче, означава, че пътеката се разделя, а в случая просто ни напомня да завиеме наляво, за да не влезнем в забранената зона. А тук през тази гора е просто загрявка за това, което предстои. След около километър се преминава Петровичката река, която е приток на Боянската. Не е много пълноводна и се преминава сравнително лесно, но все пак съм я снимал, за да видите за какво става на въпрос. В случая съм я снимал, когато Боянския водопад е най-пълноводен, а след малко ще ви я покажа и когато няма вода. Почти веднага, щом пресечеме, пътеката се разделя на две. Първата минава нагоре през гората и заобикаля най-стръмните участъци, а втората пътека минава точно през този участък, който Планинската спасителна служба препоръчва да не се минава. А ние ще отидем точно натам. А ето така изглежда притокът, когато е празен. Тръгваме по пътеката, която минава по край реката, а тя се опитва да не излъже, че е равна. Първоначално пътеките върват успорено една над друга,
Разстоянието между тях е 10 метра. Точно поради тази причина, след като стигнете първото изкачване и решите, че не е за вас, може да се върнете обратно на горната пътека. Разстоянието е около 50 метра. Тук горната пътека започва да се изкачва нагоре по серпентините през гората. Нея ще ви я покажа след малко, а ние започваме да се катериме по най-стръмното. След първи участък, който е за загрявка, следва и най-стръмното. Тук мястото е доста усойно, мокро е, а зимата и замръзва. Пускам да го видите почти целият участък, като го забързам малко, за да не губим време. За изкачване, особено в сухо време, е сравнително лесна пътеката. В мокро време е кално и не е много препоръчително, но за слизане е препоръчително да минете от горната пътека. Щом се скачите, ще видите и предупредителната табела, че е опасно и хлъзгаво, и има и телефон на планинската спасителна служба. А нас ни очаква поредното препятствие. Ето тази скала, когато е мокро, може да я заобиколите, а веднага щом я минете, пътеката изглежда върви ето натам, но всъщност има откъде да заобиколите. Разбира се, може да минете и нагоре по скалите, не е чак толкова трудно, но аз ще ви покажа алтернативния път. Като ето тук пътеката лъжи, че продължава надолу, но всъщност там свършва, трябва да се мине ето от тук. За съжаление, скалата предполагам, че когато е мокро, ще е доста хлъзгава. Отново ще забързаме малко, за да не губим време. А ето тук при това жълто колче пътеката отново се слива с пътеката, която минава през гората. А дойде време да ви покажа как изглежда и тя. Тази пътека е около 400 метра по-дълга, но няма никакви препятствия по нея, ходи се през гората по серпентини нагоре. Двете пътеки се събират точно преди големите каскади, а те са 150-200 метра по-нагоре. Ето тук може да се слезне надолу, не е много стръмно. Това е само началото, нагоре има още по-впечатляващи гледки, а сега ще видите как изглежда и ако слезнете там, откъдето ви показах. Но
Но все пак нека продължим натам, защото ни очакват още препятствия. Тук по принцип се минава доста лесно, когато е сухо, но когато е мокро, трябва много да се внимава. Ето е и моята любима скала, тук когато е мокро, си е направо купон. Камъните са толкова хлъзгави, че все едно са направени от лед. Но за щастие сега е сухо и няма да има проблем. А за да не се разсейваме, почти веднага ни очаква и следващото забавление. Като цяло, по-голямата част от маршрута сме я минали, остава още малко, а и водопада ни чака. Тук има къде да се захванеме и се минава лесно. Докато се захласваме по реката, дори не забелязваме, че следващото катерене е дошло. Не съм го снимал цялото как се качвам, защото ми трябваха двете ръце. А малко по-нагоре стигаме до ето този водопад, който много хора просто подминават, може би защото е скрит зад камъните. Потърсих в интернет как се казва този водопад, но никъде не намерих информация, даже на повечето места въобще не е описан. Ако имате някаква информация, може да я споделите в коментарите под видеото. Продължаваме нагоре по пътеката и стигаме до ето тези огромни скали. Някой много хитро се е сетил да подправи едната, за да не се изтъркули надолу. Подминаваме още една табела, че е хлъзга в участъка и ни очаква последното изкачване точно преди водопада. Тук някои хора се опитват да го заобиколят отляво, но там пътека няма и не е по-добре. Общата дължина на пътеката, ако минете по прекия път, е около 2,5 км, а ако заобиколите през гората, става малко под 3 км. Денивелацията, която трябва да преодолеете, е 450 метра до долната част на водопада. Ако се качвате отгоре, трябва да се изкачите още 50 метра, и след това да слезнете около 20. Юни месец, дебита на водопада пада и горе-долу изглежда ето така. Аз лично препоръчвам да се качите по пътеката по край реката, независимо кой от двата варианта изберете, дали през гората или не, но да слезнете по край Боянското езеро, като най-лесният вариант е да следвате табелките Боянско езеро. Не тръгвайте малко по-отдолу, защото е много стръмно. Ето тук има една пътека, която се опитва да ни излъже да завиеме наляво, но нашата цел е табелката, която е малко по-нагоре. Малко преди нея, наляво е правилната пътека, а ако искате да се качите от горната част на водопада, трябва да я подминете табелката и да потърсите малко по-отгоре има още една пътека. И тук излизаме на почти равна пътека, която по-нагоре обаче е доста кална.
как точно се стига до горната част на водопада, ще стане ясно малко по-натам във видеото. А сега ще ви покажа как изглежда той отгоре. Както виждате, тук горе никак не е равно и трябва да човек да внимава къде стъпва. А ние се връщаме най-долу, за да тръгнем по пътеката, която минава по край Боянското езеро. Казвам по край Боянското езеро, защото ако искате да го видите, трябва да се отбиете няколко стоти метра в страни. Най-долу при дървената табела тръгваме по зелената маркировка. Пътеката е добре маркирана, така че само трябва да се оглеждате добре на разклоненията. Тук особености на самата пътека няма. В началото още започва изкачването. Върви се на серпентини, защото е доста стръмно. Няма препятствия, които да ви бавят. Към края на серпентините е и отбивката за към Боянското езеро. Като тук в началото пътеката е доста стръмна. Ето и отбивката. Тук надясно е за към Боянския водопад, без да минавате към езерото. А тук идваме отдолу от Бояна. Щом стигнете до тези останки от мост, трябва да запомните няколко неща. Когато се изкачвате, точно преди него е отбивката за хижа Камендел, а малко след него има панорамна площадка с гледка към София, като пътеката след нея става доста по-полегата. А ако слизате и искате да видите Боянското езеро, отбивката е малко след мост. Ето я и наблюдателната площадка. За нея трябва да се отбиете 5-10 метра в страни, като тук съм я снимал на слизане. След по-малко от 500 метра след площадката в посока към водопада има и чешма, която за съжаление лятото пресъхва. А от чешмата до водопада има още около километър. Пътеката малко се стеснява, не е чак толкова широка колкото до сега, но пък е по-полегата. Щом стигнете до ето това колче, тук е разклонението за към водопада. На дървото пише водопад 400 метра надясно. Това е за долната част на водопада, както пише и на табелката. Ако искате да отидете на горната част на водопада, трябва да отидете наляво. Стотина метра по-нагоре следва следващото колче. Тук, ако продължите наляво, вече ще отидете към хижа Момина скала. А за горната част на водопада е надясно. Тук тънкият момент е, че по някое време пътеките се сливат отново. Ето тук излиза пътеката, която свързва горната и долната част на водопада. Няма как да объркате, защото има табелки. А 50 метра по-надолу, ето това колче. Трябва да слезете надясно за горната част на водопада. Ако продължите наляво, е за към копитото и за към хижа Момина скала. По тази пътека от Бояна до водопада са близо 4 км, като първо трябва да изкачите всичките 500 метра денивелация и след това да слезете до долната част на водопада. Сега ще отидем до Боянското езеро. Ще го разгледаме от Боянския водопад към езерото. Като за целта отиваме на мостчето, което вече ви споменах. А отбивката за езерото е съвсем малко по-надолу. А ето е и въпросната отбивка. Тук наляво е за към Бояна, а надясно е за към езерото. Като буквално на метри след това пътеката пак се разделя на две. Тук самото слизане към езерото е доста стръмно, но има алтернативен път наляво по серпентини, а ако тръгнете надясно е стръмно надолу и право. Първоначално лявата пътека изглежда тясна и обрасла, но след малко се разширява.
А това е дясната пътека, но тук не си личи колко е стръмно. А ето това е лявата пътека, както вече споменах, върви на серпентини надолу. Малко по-дълга е, но е незначително. Ето при тази сграда двете пътеки се събират, а тя ще ни послужи за ориентир и малко по-късно. Тук вече по-ясно се вижда разликата между двете пътеки. А езерото вече е съвсем близо. Ако обичате жаби, значи тук ще ви хареса много, защото има много от тях. Има обособена пътека около цялото езеро, а от единия му край тръгва пътеката за към хижа Камендел. Но за да стигнем обратно в Бояна, трябва да отидем там, откъдето сме влезнали. За едната пътека има табела, че е споделен вело и пешеходен маршрут. За другата пътека няма никаква маркировка или табела, а ние ще минем и по двете. В момента виждате споделения вело маршрут. Ако минавате по него, се оглеждайте, защото има доста велосипедисти. А за другата пътека трябва да се върнем обратно на сградата, която ви казах, че ще ни послужи още веднъж за ориентир, като тя първоначално върви успоредно и малко по-отгоре на другата пътека. Ето това е нейното начало, а тук отдолу може да видите другата пътека. Сега ще ги разгледаме набързо, като първо е споделеният вело маршрут. Пътеката е широка, на места има стръмни участъци, но не е нещо страшно, просто се оглеждате за колелета и спазвайте посоката надолу и наляво. От двете пътеки тази е по-дългата. Другата разлика е, че тази води директно долу в Бояна на червената табела, където пише хижа Камендел и Боянско езеро, докато другата се влива в серпентините. Тук вече сме на другата пътека. Първоначално е широко и равно, а след това имате два варианта. Надясно е стръмно надолу, а наляво е по-полегато. Ако се спуснете надясно, е само направо надолу и излизате на вече познатата ни табелка. Лявата пътека изглежда сякаш не се ползва и обрасва, но след няколко метра става напълно нормална равна пътека. Просто е малко по-дълго и отивате на главната пътека малко по-нагоре. На тази пътека има една особеност, на няколко места има стръмно слизане надолу, по-нетърпеливите са слизали. Просто си ходете по равното, докато не излезнете пак на главната пътека. А ние се качваме на хижа Момина скала, за да слезнем оттам до водопада. Там има табелки навсякъде, просто трябва да ги следвате. Това, което виждате, е ресторантът към хижата, а тя е 100 метра по-надолу. А тук има и голяма полянка с масички и беседки. Ето я и самата хижа, направена е на уникално място точно до реката. Но трябва да знаете, че събота и неделя тук има супер много хора и се намират трудно места както за паркиране, така и на масичките. А качването с автомобил в неработни дни е забранено от 10 до 2. Но може да използвате автобуса до Златните мостове и оттам да се разходите. Пътеката за към водопада започва след като се премине моста плътно вляво.
Следваме зелената маркировка, а има и табелки. Ако все пак стигнете до този мост, значи сте объркали пътя и трябва да се върнете, защото той води към копитото. Пътеката е дълга само километър и половина и трябва да се спуснете 150 метра надолу. Имате два варианта на спускане. Право надолу или по серпентини. А в случая ние тръгваме по серпентините. Ето тук е свършваното стръмно спускане и надолу пак е така. Ето тук се вижда отбивката за към копитото, а по-надолу е горната част на водопада. А тук е за към Боянското езеро. Разбира се, има и табели. Ако за към водопада ви се вижда прекалено стръмно, тръгнете за към Боянското езеро, след парапета на следващото колче завиете наляво и пак ще излезете на горната част на водопада. А ние сега ще отидем към копитото, но за целта ще започнем от горната част на водопада и по-точно от вече познатото ни колче. Ето го самото спускане към водопада, това е въпросното колче, а ние продължаваме нагоре. Ето тук 20 на метра по-нагоре има още една отбивка, която слиза надолу към водопада. Тук трябва да се преодолеят няколко паднали дървета, не е само едно, а отбивката за към копитото е ето там горе. Ето я и нея, на самата скала пише копитото, така че няма как да я сбъркат. Метра по-надолу трябва да пресечем реката по ето този мост. И след това се тръгва надясно и ето там нагоре. Като общата дължина от водопада до копитото е около километър и половина. А тук за кратко разстояние трябва да се изкачите около 50 метра нагоре. След това се излиза на една полянка, от която има панорамна гледка към София, а на първото колче завивате наляво. А след второто колче има и пейка. След това пътеката продължава зад пейката, като 50 метра по-надолу излиза на голяма широка пътека и започваме да се спускаме плавно към копитото. Тук копитото е надясно, а ако завиете наляво, съвсем наблизо е мостчето, което ви показах на слизане от хижа Момина скала. Щом стигнете до следващото колче, трябва да се завие надясно, и след това по-широка пътека се спускаме само направо, докато не стигнем до хотелския комплекс.
Както виждате, има табелки, а пътеките са две, като тази втората води, мисля, че направо надолу към Бояна, без да минава през водопада, но по нея не съм минавал. Хотелският комплекс изглеждаше, че работи, но не съм влизал вътре да разпитвам. Ако сте слезнали до Бояна и ви е свършила водата, не се притеснявайте, сега ще ви покажа къде има чешма. Тя се намира на около 200 метра от стълбите, където започват пътеките. Не знам дали тече целогодишно, но не е много далече, за да проверим. Тук вече сме долу на най-горната улица на Бояна. Ето от тук са стълбите, откъдето започват пътеките, а чешмата е само направо има пътека, която води до следващата павирана улица. Ето я и нея. От тук само направо е чешмата. Тук тази улица води нагоре към табелката Природен парк Витоша, която е на края на стълбите. А ето тук нагоре е началото на пътеките. А като минеме покрай тази съборетина, излизаме точно в началото на стълбите и на другата улица. А ето тук вече се виждат и жълтите табелки, които обозначават началото на маршрутите. Ето ги табелките, съборетината и стълбите. А ето и самата чешма, при която има две масички. Това е от мен за сега. Следващото видео ще бъде за водопад Боров камък. Приятна разходка и до скоро!